Здравейте, прекрасни! Днес искам да ви покажа как да си вземете правилно мерки, за да може, когато пазарувате онлайн, да определите вашият точен размер. 3 са основните неща, които ви трябва: гръдна обиколка, обиколка на талията и обиколка на ханша. Ползваме ето такова сантиметърче. За вземането на гръдна обиколка трябва да го сложим хоризонтално, минава през най-изпъкналата точка на гърдите и записваме този размер. За обиколка на талията ни трябва най-тясната точка на нашето тяло. Може да ви се стори по-нагоре или по-надолу, но наистина трябва да е най-тясната част. За обиколка на ханш сантиметъра минава през най-изпъкналата точка на дупето, отпред през бедрата и записваме този размер. Един съвет от мен: ако имате колебания и не сте сигурни, вземете си по-големия номер. Винаги може да се направи някаква корекция, но ако е по-малка дрехата и не ви стои добре, единственият вариант е да я върнете. Това беше от мен. Ако ви харесва подобно съдържание, палец нагоре и ще се видим отново. До скоро!